Как се прави това? Някой да знае. Бива, сега после се да... Нищо. Тата ще ходиш да ги вземаш? Да. Да. Може? Значи режеш и ги кайваш към винаги по-дълги, защото три пъти реже всеки късно. Режеш? Физика не? За дълги, и дългите кайваш. На този. Другия мотор са късички. Ето ти пинцетка, ето към нощите, заглъбваш и действаш. Значи, този е вляво. Значи, първо трябва да изрежеш на дължина. Измери ги колко са като дължина. След това ще го заголим. Ще се намерим други инструменти. Слушам! А, тук питаш другия господин. Смеем? Той ги знае как стават. Чакай сега да направим ключи. Моля? Кабела къс. Значи първо трябва да пресетнеш и да направиш калибриране на сензорите. Това означава като натиснеш бутона да преминеш през линията от край до край и после да върнеш обратно. Така. И тук гледаме разликата между черно и бяло. Значи казахме бяло, едното трябва да е близко до 0, другото близко до 500. Вито ги нивата, които сме получили. Тоест има и хубав контраст от 400. Контраст е близо 400. Разликата между черно и бяло е 400. И сега като пуснеш вече сензорите, ето ги на коя линия. Там, това вече е в проценти. 100% черно. Имаме на дясния сензор. 100% черно имаме на леви. И може да си правиш синусоида. Провери пак сензорите, чакате ли? Разбрали радост? Mm-hmm. Добре. Давай на другия. Поля. Тя да помагаш на поля. Ага. Ако си помогнем. Тебе на поля. На тебе ще помогнем. Ей сега сме нещо помогнем. Господин Бачев само защото той тук има не... Тати! Какво пак? Ами, да, трябва да провериш порта. Порта трябва да се провери. Вяра, USB порта трябва да се провери и типа платка. Вяра, долу се инсталираш платката. В инструменти трябва да настроиш платката и порта. Когато пуснеш платката, трябва да настроиш каква е тази платка. Нано. Виждаш къде пиш инструменти, платка. Аз те виждам, да. Ето го е на нано. Да, точно така. Да кажем, че е по 4. И трябва порта. Порта на гласи ли го? Пак там, да. Порт. Кофи 3. Не мога да на... 3, то е на други. Готово и сега кажи вече къде ще си на сортиста. И вълне. Ускизи, готово. Качва ли се? Да. Ето така. Готово, вид, ай сега покажи как да калибрира, да премине от край до край до сега. Не, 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 само че там основната се служи. Я знаю,
Тук много надолу слязах, не чай толкова много ли трябва. Забей там един. Лавы розы. Белый. Лавы. Лавы.